Любовта е живот, страхът е смърт. Любовта дава, страхът отнема. Любовта е светлина, страхът е тъмнина. Любовта е стихия и страхът е стихия. Когато се фокусираш в любовта, тя се увеличава, но когато се фокусираш в страха, и той се увеличава. Когато се взираш избирателно върху любовта, потъваш в нея, ставаш любов. Но и когато се взираш избирателно върху страха, потъваш в него, подхранваш го и той те изяжда. Ставаш жертва на собственото си творение. Когато осъзнаеш, че съществуват само две емоции – любов и страх, а всички останали са техни производни, когато осъзнаеш, че ти си творецът в собствения си живот, узряваш за силата, пробуждаш я. Творецът винаги може да създава или изтрива. Ти избираш любов или страх. Не елиминираш страха, приемаш го и го стапяш в любовта. На помощ може да ти дойде и смехът. Никой страх не е по-силен от любовта и смехът. Хей, пробуди ли се? Отвори ли очи? Осъзна ли кой си ти? Не ми казва името си от личната карта. Ти си сила. Ти си творец. Ти си светлина и тъмнина, преплетени в едно. Приеми тъмнината си, трансформирай я в светлина. Избери хармонията, избери блаженството. Не отхвърляй, не порицавай. Бъди себе си. Бъди приемане и любов. Бъди мекотата на Ин и Ян. Утрото никога не идва, ако не дойде нощта. Не бой се от тамата. Всичко е Бог. Всичко си ти. Обичай. Обичай.